Хора, днес ви показвам този уникален апартамент, който се намира на първа линия на морето в град Обзор. Вижте за какво изпълнение става въпрос. Ето тук има много приятна трапезария. Ето трапезарията, телевизор, хол, много удобен диван. Стените са уникално направени, просто гледайте за какъв таван става въпрос. Това се води опънат таван. Ето тук кухня с чисто нови уреди. Много добре направена кухня. Баня с туалетна. Ето вижте какво става въпрос. Тук има цветка. Ето така изглежда банята. Бойлер, баня, туалетна. Всичко е на грое. Ето какво става въпрос. Ето банята отвътре, огледало тук. Може би още една закачалка трябва да се сложи. Ето тук влизаме в родителската спалня. Вижте за какво става въпрос. Стените са просто направени един път. Гледайте за каква мазилка, тапет или са какво е това. Гледайте какво изпълнение, чисто нови мебели, дизайнерско изпълнение. Матрака е някакъв топ. Голям прозорец. Телевизор, пак същия таван. Такъв опънат таван. Мебелите, гледайте за какъв гардероб става въпрос. Това са, не знам, не мога да ви опиша, обаче вратата е супер тежка, стабилна. Ето тук е гардеробчето. Направено. Сега тук вече. Так. Много добре направено, помислено. С перлетата са много добри, това се води блекаут. Тук също има гледка към морето. И сега ще ви покажа другата спалня и съответно и тераса има. Ето тук има много готино такова за дамите, за да се освежат, да се гримират. Ето тук продължаваме с обиколката. Его е холчето, много симпатично холче. Не за какво става въпрос. Там имаме голяма тераса, доста голяма тераса. Гледайте. Това е с декснати терасата, с плочки. Не за какво става въпрос. Днес е 18 август 2025 година. Малко е облачно, но ето е другата спалня. Много прилична спалня, също с малка тераса, която също може да бъде съответно приятно местенце за сутрешното кафенце. Да подчертая, че сме в Обзор, не сме извън Обзор, а сме в градската част на Обзор. Ето показвам, тук е спалня, огледалце. Тук има много добре направени контакти с осветления. Тук имаме, това е гардеробното помещение. Ето и тук има големи гардеробчета, големи шкафчета. Това е моята раница, но въпреки това има си. Ето, какво става въпрос. Ледове, всичко е направено с много висок клас. Тук също един контакт. Ето вижте, тук докато си избирате дрехите и ако си взимате дрехите, може да виждате морето от тази тераса. Съответно тук пак телевизор, климатици във всяко помещение, дизайнерски лампички. Това е апартамента, който исках да ви покажа в град Обзор. Ще напиша долу в описанието за точните параметри на апартамента, тъй като в момента не съм сигурен колко квадрата беше, но това е от мене. И тук пак показвам. Хора, това от мене за уникалния апартамент в град Обзор. Двустаен, 2 спални, една баня с туалетна, голям така сравнително хол с кухня и 2 тераси, от които едната е доста голяма с гледка към морето. Това от мене. Айде, чао!